Годината е 2008. Светът е в криза, пазарите се сриват, в MotoGP нещо странно се случва. Кавазаки просто изчезва. Без богом, без емоции, само едно студено съобщение. Оттегляме се от MotoGP. Но защо? Това не е просто компания, това е Кавазаки. Това са хората, които направиха Ninja, една легенда на пътя. Защо си тръгват от най-престижния моторен шампионат в света? Дали заради пари, дали политика или просто са се изморили. В това видео ще разберем защо Зелената армия се отказа и какво всъщност се крие за това решение. Да започваме. Кавазаки влиза в MotoGP официално през 2002 година, точно когато шампионат преминава от 500 кубикови към 990 кубикови 4-тактови мотори. Те залагат на ZX RR. Това е състезателен на прототип, който трябва да се сравнява с тежките машини на Honda, Yamaha и Ducati. Първата година е частична. Те дебютират на последното състезание през 2002 в сътрудничество с друг отбор. През 2003 вече участват пълноценно, но не блестят. В началото мотора изостава. Мощността е на лице, но управлението не е стабилно. Пилотите имат проблеми с сцеплението, особено в задната част на мотоциклета. Интересен момент е, че още в самото начало тестовия пилот Андрю Пит е човекът, който дава първите обратни връзки за този мотор. Той буквално каза, че моторът се чувства бърз на права линия, но има ума на 3 годишно дете в развоите. В отбора през годините минават имена като Шиняна Кано, Оливие Жак, Алекс Хофман и Джон Хопкинс. Това са все пилоти с потенциал, но ZX RR така и не им дават нужният инструмент за така желаната победа. Тук е в момента да ви споделя основните им затруднения. Баланс, сцепление и особено електроника. В сравнение с Honda и Yamaha, ZX RR изостава технологично и най-лошото е в комуникацията между японските инженери и европейските пилоти. Тя просто не върви. Имаш културна бариера, която пречи на развитието. Най-доброто им постижение? Кога не печелиш състезания, когато не печелиш, трудно оправдаваш десетки милиони годишен бюджет. През 2006 година ZX RR получава нов двигател с по-компактна конфигурация и подобрено горивно впръскване. Резултатите обаче не се подобряват драматично и това е класически случай на много шум за нищо в инженерно отношение. Пилотите често се оплакваха, че моторът има on-off характер. Или дава всичко, или нищо, което прави управлението в завой почти хазарт, а на мокро истински кошмар. И тогава идва 2008 година. Глобална финансова криза. Автомобилната и мотоциклетна индустрия започва да усеща натиск. Бюджетите се режат, проекти се замразяват, Кавазаки официално обявява: заради световната финансова и икономическа ситуация прекратяваме участието си в MotoGP. Може и да звучи логично, но нека сме честни. Кризата беше само катализатор. Истината е, че Кавазаки вече не вярваше в проекта си. Не печелят, не са конкурентни, не виждат смисъл да продължават. На вътрешно ниво в Кавазаки вече се водят разговори дали MotoGP въобще е правилната платформа. В управителния съвет се появява мнение, че компанията харчи огромен бюджет за PR, но получава малко обратно. Особено с оглед на скромните резултати. Още преди официалното напускане, инженери от екипа са прехвърлени към проектите за световния супербайк шампионат и серийните Ninja модели. Годината е 2009, Кавазаки уж напускат MotoGP, но ZX RR все пак се появява на пистата под ново име – Hayate Racing Team. Като Hayate на японски означава плавен, гладък. И така само с един мотор, само с един пилот, Марко Меландри, без развитие, без обновления, Меландри прави чудеса. На няколко пъти влиза в топ 10 с мотор, който вече никой не поддържа. Това е последният проблясък на зеления Ninja в MotoGP. Hayate беше като филм с малък бюджет, който неочаквано ти харесва. Марко Меландри се съгласява да кара за Hayate буквално в последния момент. Той казва, че било като сам в пустинята с джипфън, който върви на 3 колела. Но все пак караш и все пак се движиш. Въпреки това, той показва завидна класа. Отборът работи с минимален бюджет. Няма развитие по аеродинамиката, нито актуализация на софтуера. Инженерите буквално ползват данни от 2008 и се молят времето на пистата да не е твърде различно от останалите отбори. И така стигаме до въпросът: защо Кавазаки избира да се оттегли завинаги? Отговорът е ясен. Просто стратегия. Докато Honda и Yamaha влагат всичко в MotoGP като ресурси, технологии и хора, Кавазаки насочва усилията си към нещо друго.
световния супербайк шампионат. И там те стават доминанти. С Джонатан Рей печелят всичко. Вкарват новите си модели в светлината на прожекторите, а разходите те са много по-ниски от тези в MotoGP. Там не са втори, а те са шампиони. От 2011 нататък Кавазаки става силен на световния супербайк шампионат. ZX 10R става технологичен флагман, а инвестицията в Джонатан Рей се оказва златна. 6 поредни титли от 2015 до 2020 година, нещо, което никой друг не е постигал. В MotoGP спонсорство и маркетингът изискват огромни суми. И така Кавазаки решава, че една доминация в супербайк има много по-добра възвръщаемост прямо 11-то място в MotoGP. Ще се върне ли Кавазаки някога в MotoGP? Малко вероятно. Не защото не могат, а защото не искат. Те откриха своята златна среда. Това са състезания, в които печелят и пазар, който им носи печалба. MotoGP не е за всеки. Това е арена, в която се инвестира с години без гаранция за успеха. Кавазаки предпочита да играе там, където може да диктува правилата. Наскоро заявиха, че за тях бъдещето е в електрическите технологии и екологичните иновации. Ако MotoGP тръгне към хибридни или някакви различни платформи, може би тогава отново ще видим зелено-златния екип на старта. Има слухове, че ако се появи сателитен отбор с частно финансиране и добър пилот, Кавазаки биха обмислили някакво партньорство, но това все още звучи по-скоро като фантастика, отколкото реалност. Но все пак, кой знае? Историята в моторните спортове обича изненади и ако някой ден зеленият нинджа реши да се върне, шоуто със сигурност ще бъде пълно. И така, надявам се в крайна сметка да сте получили информация за основния си въпрос, поради който сте цекнали на това видео, защо Кавазаки напуска MotoGP. Това е едно такова рандом видео, дошла ми идея да пише, да направя след отново дълга пауза. Не знам колко ще бъде дълга и следващата пауза, но ако така ми дойде муза, ще запиша отново. Надявам се да гледате шампионата в момента. Доста интересен. Марк Маркес, Дукати. Но ние викаме за Ямаха. Това е друга тема. Мога да направя такъв обзор за шампионата за 2025 година. Ще видя как съм с времето. Единствената причина, поради която не съм активен, е, че не съм в България. Като се върна, обещано да съм малко по-активен, така че харесайте клипа, споделете го, абонирайте се за канала и така нататък и така нататък. Това са неща, които сме говорили. Благодаря ви за вниманието, чао и до следващия път.